В днешното видео заедно с Данката не геймър ще играем Fortnite, но ще бъде League of Legends. И двамата си купихме новия скин на Jinx, един от най-популярните герои в League of Legends и главната героиня в новия им сериал по Netflix Arcane. Тъй като оръжията, които използва Jinx са главно картечница, базука, гранати и друг подобен експлозивен арсенал, това са именно и оръжията, с които ще имаме право да играем днес. Оръжия като тези, например, нямаме право да използваме. Дали ще успеем да се справим с този челендж и да направим Victory Royale, гледайте видеото до края, за да разберете. А сега, приятели, преди да започнем, имам една голяма новина за всички вас, които са фенове на Minecraft. Данката пусна своята първа книга в канала NetGamer и вече официално можете да се поръчате на преордър. Новата книга на NetGamer се казва NetBuilder и представлява мега яка Minecraft книга игра с 20 уникални билда. А вътре в книгата има специален QR код за всеки билд, от който можете да свалите света и да играете в него. Някои от билдовете са средновековна крепост, летяща къща, дирижабъл, модерно имение, пиратски кораб и специално за Коледа коледна къща с ЛХ. Просто сканираш кода, сваляш света и играеш, но това не е всичко. Към всеки билд в книгата ще има скрито видео, в което Дани ви показва билда отблизо и всички негови детайли и тайни, нещо като хаус тур. А може би едно от най-готините неща е, че всяка постройка има своя собствена фантастична история, която разказва как се е появил билда и каква е вашата роля в него. Ако искате да се потопите в света на NetBuilder, поръчайте книгата още днес. Оставям линк към NetBuilder книга игра долу в описанието. Крайният срок на предварителните поръчки е 5 декември. А всеки поръчал до тогава по време на преордъра ще получи бонус подарък златен билет от Дани с достъп до света му в Inventory Pets. Изненадите обаче не свършват! Тази седмица за рождения ми ден от Sunday Habit ме изненадаха с чисто нов мърч за APG магазина, а именно брутално готина дизайн Штайзям. С APG е кулата, която държи гейминг контролера и е готова да разбие всеки противник. Дизайнът е един от най-готините, които сме правили до сега и вече можете да го поръчате през магазина ни в Sunday Habit. Новият дизайн ще се продава само единствено в бъндъл с новата книга игра на Дани NetBuilder. Затова, ако искате да се направите супер готин коледен подарък, поръчайте си новата книга NetBuilder и мърчат в комплект и да, готови сте. А сега хайде да играем Fortnite, но да бъде League of Legends. И така, хора, добре, така вече започваме и както разбрахте, днес с Дани ще играем League of Legends в Fortnite, като естествено сме си купили скиновете на Jinx и сега скачаме, дай. Това е моят първи скин. Какво да натисна? Какво беше? Space! Бързо, дай! Скачай! Добре, гледай сега. Скачаме там, където съм маркнал. В тези зони, Дани, има... Къде си маркнал? Ето, виж, червеното. Да, видях. В тези зони, Дани, има едни минигъни и едни райфли, така се каже, които са едни лилави в един супер честове. Обаче има и много зомбита. Така че ти предлагам да се пазиме, брат. Трябва да сме, много важно е да сме един до друг. Добре, а ние сега трябва да взимаме само експлозивни оръжия, така ли? Гранати, базуки. Да, и някакви картечници, такива, всеки картечници. Не ма стигна, Анди, не ма стигна хълма. Брат. Като долу, ела не, долу. Аз слезнах на по-долната къщичка, брат. Аз идвам, ако трябва да видим дали ще ни се паде нещо експлозивно за събрат. Да го разбия това. И... не ми се паднат. Абе, Анди, тука как се тича, бе? Анди, помощ! Нямам оръжие! Аре, бе, помогни ми, бе! Ще го сгаза с камиона, Дани! Yes! 5 демидж! Чакай, идвам, брат! Защо не мога? Давай! Бате! Убих го, брат! Бате, щупих го! Направих първия си кил! Не умирай, Дани! Анди идва! Да, виждам, бягай, нещо прави, брат, не знам какво правиш. Анди не ме откри, брат. Сгази, брат! О май гад! Не! Къде си? Какво става? Анди, скочих, брат, не знам, паднах някъде. Дани, ето! Анди! Сгази! Ама нямаме експлозивни оръжия. Няма, за това бързо отиваме ето към тази лава зомбясала зона, но в това кълбо, брат, има зомбита и някакви такива картечници. Брато, аз имам един кил, това не е реално. Добре, ела сега, дай. Зомбитата не могат да ни хванат като сме извън, така че бързо влизай. Чакай, бе, какво? Просто влизай! О, не. Трябва да оръжия. Анди, какво направи? Защо сме тука, бе? Защото ни трябва оръжие. Отивам за честа, брат. Просто не умирай. Ще ме убият. Не умирай, Дани. Имаме оръжие! Бягай!
Не! Ще му бият! Взимай! Анди, аз взех някакво оръжие, ама това е картечница. Да, картечницата ни трябва, идеално е. Чакай, тя е също като от оръжията на Джинкс. Да, просто се махай от Джинкс има тука. Картечница. Бягай, готови сме, това ни трябваше. Брат, аз съм взел аз имам 2 картечници и 8 гранати. И аз имам 6 гранати, добре, ето тези зони ни трябва. Просто да се махаме от тука, за да оцелеем. О, не, зоната, да. Добре, и аз имам един газкен, дай просто да ходим към зоната. Бързо. Давай, карай, Анди. Не, чакай, ела в Ламборгинито, Данка. Абе, карай, бе! Ела в Ламборгинито, бе! Брато, умрях почти. Ето Ламборгинито! Къде? Зад те! Давай, карай! Изкарай ни от бурята, Анди, бързо! О, не, ти си най-лошия шофьор! О, не. Анди, качвай се, бе! Няма, аз ще се спасявам сам! О, мага, брат! Качи се, че ще те сгаза, бе! Не ме интересува, аз се спасявам сам! Ще те бутна в зоната! Ето, спасих се! Окей, бързо! Къде са всички гадове? О! Не! Бързо, стрим! Дай! Строй! Бързо! Гранати! Абе, защо не скачам? Мяртай му гранати на това! Убий го с гранати! Това е бот, това е NPC! Не го би! Какво продава това? Това е хот-дог, Анди! Да, и това също, брат! Брато, ето ме, кацнах! Бандажки! Не кацай, бе, зоната идва! Трябва да Анди има бандажки, ама тук има супер бандажки, брат. Ма няма значение, идвай напред, бе, Дани ще умре, Ей, само си сложа бандажки. Ма зоната идва, умираш, бе! Идвам! Аре! Тръгвам! Не! Пази се! Добре, дай, отивай в зоната! Не, хювай се! Застрой си хювай! Аз ще го оправя то! Не, бързо! Атка! Хювай се! Бръдни, бе, Анди! Убий го! Омага! Браво! Добре. Виждам къде има, някъде там се стрелят. Да, ама... Е, там някаква стрела. Дали! Оле! Хювам те! Ела! Добре! Бързо! Убий го, Дани! Бате, какво става, бе? Убий го! Манди, ти си най-добрия, ти си най-про играч. Дай, тук има още един. Помощ! Убий го! Победа! Ти ли го уби, бе? Какво стана, бе? Направихме Виктори Роял първата игра ли, бе? Да! Виктори Роял с двата Джинкса първа игра. What? Какво стана, бе, брат? Брат, не знам, ама изпълнихме челенджа от първия път, използвахме само такива експлозивни оръжия. Аре, Анди, дали ще успеем да направим пак Виктори Роял, брат? А така? И скачам! Ето там. Айде, ето я целта, отиваме при ония лилав супол. Тази голяма лилава пъпка, която виждате на мапа. Сега ще я спукаме. Не, гадна работа. Ужас. Тя изгледа много гнусно, брат. Брато, не знам, ужасно е, като някаква пъпка на картата. Стига, брат. Леле, отвратително е. Тук комар го хапа. Колко е гнусно. Влизаме. Даже и такъв звук издаде. Направо го спукахме, брат. Айде, кацнах. Добре, ето аз съм, тук вземам честовете. Майко мила, Дани, имам нещо уникално за тебе. Дани, бързо. Какво? Моля те, RPG ли си намерил? Не. Намерих коса, брат. Какво? Коса? Просто излез извън това. Аз имам коса, бе, имам си 2 плитки сини. Не, бе, нямам пред такава коса, Дани. Какво е това, бе? Имам и за тебе такава. Ма какво е това? Това просто памиш, брат. И трепем. Убий го, давай! Бързо, Дани! Аре, бой! Анди, изнесохме го това. Направо го. Изнесохме го много яко. Изкъртих го това. Не, Анди, някой ме стреля. Кой ме стреля? Не знам, бягай, просто бягай, Дани. Бягай, брат. Дани, ела на гейзера! Анди, ние тук трупаме ли експириенс, да? Да, бе, трупаме, просто... Трябват ми... Дай, ще умра, бързо, излизи! Тук изведнъж се появи още една пъпка. Дани, моля те, слушай ме! Леле, ужас.
Анди, аз отивам в Майнкрафт замъка. Дани, не дей умирам, моля те, изчакай. Обе, не умирам, тук за сега нищо не съм видял, дето да е опасно. Използваш ли си това косата? Не. Оу, какво стана? Скочих някакси. Да бе, с косата, нали? Не. Вот. О, чест! Я да видим дали тук ще намеря някакво яко оръжие. И... Не. Майко, Анди, тук има пъпка да се пазим от нея, нали? Просто не влизай, брат. Убий кокошката! Бяга. Почти! Не мога. Добре. Да, и зоната ще дойде, така че аре, лаха. Бате, виж ли с тия мутики, лата колко сме яки. О, дай, човек! Бързо, така, в храйстите, така. Къде е? Не знам, аз стрелям. О, мага, what? Какво става, бе? Къде са, Анди? Някъде тука. Ето го! Анди, видях ги. Къде са? О, убих го! Браво, бе! Айде! Майко мила! Стрелят ни отзад, дай, стрелят! Къде? Стрелят ни, там! О, не. Бързо, дай! О, не, виждам ги. Искаш кил, бе, нали? Време е за кил, бе! Да, искам кил! Сега аз ще убия някой. Това е ужасно! Ама, добре, отивам. Ма къде са тия, бе? Той е един... О, не! Това! Бягай с косата! Избягах! Убий го! И аз май убих някакъв. Не съм. Колко души са останали, бе? 12 души. Ма къде са? О, човек! Къде? Минус 20? Къде? Това е ужасно, това оръжие! Защо не мога да целя? Аре, Анди, оцелвам го! Оцелих го няколко пъти. Браво, бе! Аз го убих обаче. Браво, Анди, имам асистенция. Да, ти реално ти си го уби, така че споко. Това ми е първия скин, първия ми Victory Royale, първата ми игра от този акаунт, бе, всичко ми е първо, брат. Чук има човек, дай! Убий го, мале, ние ги къртим, бе! Мале, какво става, бе, човек? Ти си е бати прото. Те са останали още 3 души, бе. Гъти. Ето ги другите, бързо! Къде, бе, къде си? Насам, ето, отстрани, там са. Да, ето, те се бият! Ето го! Убий го! What? Дани, остава един човек, ние двамата срещу един. Айде, можем! Можем да го направим, хора! Тук е! Идвам! Давай, убий го, Дани! Убих го! Аз го убих! Браво, бе! Yes, Victory Royale! Поредна победа! Да! Let's go! Аре да играем още една и да видим дали мога да направим хет-трик, 3 поредни победи, дали мога да направим. Обаче като играем с каквито оръжия си поискаме, така че аре видим какво ще стане. Без ограничения, сега ще ги спукаме, Victory Royale. Помощ! Не! Аз убих вълк. Левкай, брат, левкай. Мале, това между другото един от таките скинове, много ме радва. Заедно с Коньо ще спечелим тая игра. Коньо, ти си единственото ми спасение. Златен Коньо, галактически поньо. Не! Съживиме. Айде, надъхах се. О, не. What the fuck? Майко. Не! Аз почвам да лазя към тебе. Отвлечеме някакъв розов галактически поньо. Не! Не, хора, аз съм сам. Зад тебе! Значи хора, 100% имаме 3 победи игри подред, така че абонирайте се просто за канала с камбанката, харесайте видеото, от нас чао! Чао! А сега, приятели, бягайте в Sunday Habit и поръчайте новата ми книга Не Билдър на преордър. Крайният срок е 5 декември, не изпускайте бонусите и подаръците и ако сте фенове на Майнкрафт, това е перфектният коледен подарък.